Христос дойде да проповядва Царство Божие. И той знаеше, че това не е в неговата власт. Като човек. И му задава въпрос. Кой ме е поставил над вас да разделям и да съдя между вас? Много интересен въпрос Христос задава на младежите и много от хора, ако мислят по същия начин и ако се задават същите въпроси и си кажат, кой ме е поставил да съдя, не е чий проблем, повярвайте ми, много хора ще се спестят супер големи проблеми. Защото много от хората се бъркат там, където ние им е работата. Много обичат да си навират, как се казва, главата там, където ни им влиза дори носа. Има една такава фраза. Използвам малко такъв език. Но Христос, Синът Божий, казва, кой ме е поставил съдия над вас, за да деля или да отсъдя между вас? Посланието ми е, като подзаглавие, е петте вида гласове. Тази вечер ще научим колко вида гласове има и как да ги разпознаем. Глас номер едно. Твоето аз. Аз ще направя това, аз ще направя онова. Ние си правим планове постоянно, всеки Божи ден мислиме какво трябва да направим и се бориме. И сме постоянно под напрежение. Това трябва да правя, онова трябва да направя, това ми предстои, онова ми предстои. И постоянно се създаваме, понякога много често в живота ни, сами стрес. Искаме, разбира се, да задоволим нашите естествени нужди, което е напълно нормално, а понякога и каприз, ако щете. Нали? Бе, така ще се почувстваме малко по-добре, може би така ще се чувстваме подсигурени и така нататък. Но Библията в Яков 4 глава 13 до 17 стих казва: слушайте сега вие, които казвате, днес или утре ще отидем в еди кой си град. Ще преседим там една година, ще търгуваме и ще спечелим, когато вие не знаете какво ще бъде утрото. Ще бъде утре. Що е животът ви? Защото вие сте като пара, която за малко се явява и после изчезва. Вместо това вие трябва да казвате, ако иска Господ, ние ще живеем и ще направим това или онова. Но сега славно ви е да се хвалите, но всяко такова хвалене е зло. И тъй, ако някой знае да прави добро, а не го прави, негов грях е. Амин. Библията изрично ни казва, че утрешният ден не е в нашата власт. Има неща в живота ни, които са непосилни за нас, не са в нашата власт. И ние не знаеме утре какво ще се случи. Само Бог знае. И това, което Бог ни насърчава тази вечер, е ние да вярваме и да уповаваме на Господа и да си казваме, ако иска Бог, ще се случи това или онова. Ако ще Бог, ще направя това или онова. И по-надолу казва Библията, ако ти знаеш да правиш добро, а не го правиш, грях е. И тук следва да кажем, че Христос, когато дойде в славата си, ще застане като съдия пред нас, по-скоро ние пред Него, пред съдилището. И ще бъдем съдени не само заради това, което сме правили, а и заради това, което е трябвало да направим. А не сме го направили. Глас номер две. Гласът на старовременната змия, която е дявол и сатана. Чета Битие 3 глава 1 до 7 стих.
А змията беше най-хитра от всички полски зверове, които Господ беше създал. И тя каза на жената: истина ли казва Бог да не ядете от никое дърво в градината? Вижте, колко хитро постъпва Сатана, като задава въпрос и подставя под съмнение думите на Бог. Истина ли казва Бог? Истина ли казва Бог? И каза на жената: истина ли казва Бог да не ядете от никое дърво в градината? Жената каза на змията веднага в отговор: от плода на градината на дърветата можем да ядем, но от плода на дървото, което е сред градината, Бог каза да не ядете от него, нито да се допрете до него, за да не умрете. А змията каза на жената: не, няма да умрете, но знае Бог, че в деня, когато ядете от него, ще ви се отворят очите и ще бъдете като Бога и ще познавате доброто и злото. И като видя жената, че дървото е добро за храна и приятно за очите, дърво желано, вижте, като видя жената, че дървото е за храна и е приятно за очите, и дърво желано, защото дава знание, взе от плода му и яде, даде на мъжа си да яде с нея. Да и той яде. Тогава се отвориха очите и на двамата и те познаха, че са голи и съшиха се смокинови листа да се направиха препаски. Амин. Сатана винаги подлага на съмнение думите на Бог. Когато Сатана закара, когато Христос беше отведен от духа в пустината и Сатана го изкушаваше в пустината, Сатана по същия начин го изкушаваше и казваше: виж, ако си Божий син, направи тези камъни да станат хлябове. После го закара на друго място и му казва: ако си син Божий, хвърли се долу, защото е писано. Винаги Сатана подлага думите на Бога под съмнение. В момента, в който някой дойде да подложи думите на Бога под съмнение, или когато дойде глас във вашия живот, във вашето съзнание, наистина ли Бог казва еди какво си в Словото? Вярваш ли наистина в това Слово? Да знаете кой говори. Първият глас беше човешкият: аз ще направя това. Вторият глас е гласът на Сатана, който подлага под съмнение Божите думи с цел да разклати вярата ни. Да разклати вярата ни. Ето колко е важно ние да вярваме в думите на Христос и в Словото Божие. В момента, в който жената започна да отговаря на Сатана, на змията, тя започна да се обърква, започна да се вглежда, започва да любопитства, започна да казва: чакай, този плод, има спекулация, че плодът е ябълка. Сега колко е ябълка, Бог знае. Никой не знае дали е ябълка или е круша. Казва се плод. И в момента, в който жената започна да се вглежда в този плод и си каза: този плод е приятен за очите, започна да го желая и си каза: ще ми даде знание. И накрая протегна ръце, за да вземе и да вкуси. А после и даде на мъжа си, тъй той яде. И веднага идва следващият глас, разбира се. Глас номер 3, гласът на жената. Ние като мъже много обичаме да слушаме жените си, което от една страна е хубаво за определени неща. Как се казва: аз съм мъж на семейството. Жената, не, аз съм главата на семейството, а жената е шията. Дай така се казваш. Накъдето ме завърти, на там. Да, като кае жената. Вижте, Библията казва,
че добрата жена, мъдрата жена е дар от Господа. И ако една жена, разбира се, ако съветва мъжа си в определени неща, за добро, хубаво е да си взимаме взаимно решение като мъже, вместо да казваме, аз съм главата, аз съм мъжът, аз каквото кажа, аз това ще стане, и после като сгафиме, като стане лошо, си казваме, и жената после се вдига ръцете и казва, ама извинявай, нали беше ти главата, ти взе решението. Аз съм свободна от това, което се е случило. Вината е върху теб. Но тук става въпрос за жена, която се опитва да помогне на мъжа си в определени ситуации. Жена, която винаги се опитва да се грижи. Жена, която се опитва винаги да помогне и не се опитва да манипулира и да контролира жена си. Защото много от жените се опитва да контролират и да манипулират мъжете си и да казват и винаги искат това, което казват да се случи. Тоест, това, което те желаят, искат тяхното да стане. Разбирате ли? И това е много често наречено от много проповедници и от мене, разбира се, духът на Изавел. Но този дух не е задължително той да е в жена, разбира се, че може и да е в мъже. Онзи, който виждате, че се опитва по някакъв начин да контролира, да манипулира, да влезе, както се казва, под кожата на хората, започва да промива мозъците на хората, винаги по някакъв начин се впива в хората като пиявица и се опитва да накара хората да мислят според както той мисли. Бягайте от такъв човек. Ще стигнем до там. Но основно мотивът е много важен заради това, което ние правиме. За това, което ние правиме. Тоест, когато някой се опитва да дойде при тебе да ти каже еди какво се, еди що се, ама той не е прав, ама другия е прав, не е прав, ама така трябва да стане, ама нока трябва да стане, ама не според мен, аз така мисля, ама той е трябвало да казва за случай, ама това не е правилно. Разбирате ли, такива хора се опитват да ви манипулират и да ви контролират. И в момента, в който някои хора влязат под такова влияние, и трябва да ви кажа, това е демонично влияние. В момента, в който някой се остави някой да владее над него, да властва над него, да има власт над него, той е под демонично влияние. Аз като пастор не много отбягвам да си позволявам, не бих си позволил да властвам над хората, да помагам, и се опитва да контролирам нечи живот. Не бих си позволил да манипулирам да контролирам някого, да контролирам нечи живот. Защото управлението е коренно различно от контрола, който се оказва. Да управляваш едно, да контролираш е съвсем различно нещо. Кое го доказва? Доказват го последиците. Доказва го мотивът. И сега, много важни са мотивите и последствията от въпросите, действия, постъпки, говорене, следствия, мислене и убеждение. Колкото хората са чели историята на Йов, знаят поне за Йов. Йов е бил праведен мъж, който бил супер много благословен, и Сатана в един момент отива при Бога в преобраз на светъл ангел, и Бог го пита, ти къде ходиш, какво правиш? Явява се пред Бога и казва, ами аз от обикаля напред-назад, видял ли си слугата ми? Йов, видял го, да. Ама ти си го благословил супер много. Той човек е много благословен. Ти си му дал всичко, от което той има нужда. Как няма да ти служи? Как няма да ти обича този човек? Как няма да се моли? Айде остави го малко в ръцете ми и да видим дали ще продължава този човек да ти обича, да ти вярва, да се покланя, да ти бъде верен, да не ти съгрешава. Дай го малко на мен. И Бог, разбира се, позволява на дявола да му нанася щети в живота. И праведният Йов преминава през много трудности, през много изпитания. Овцете му загиват, крадат, децата му умират, става инцидент. И накрая Сатана се допира до здравето му
И думите на Бога бяха към Сатана: ето, давам ти го да го изпитваш, но само до животът му да не се допираш. И после какво се случва? Когато вече Сатана вижда, че не може по някакъв начин да разклати вярата на Йов, тогава засяга здравето му и в тялото му започват да се появяват големи, големи цири, гнойни и пълен с рани, до толкова, че дори вътре в устата му и в езика му е имало рани и цири с гной. Представете ли си за какво говориме? И този човек взима една четка, нещо да се почеше, влиза, сяда в пръста и почва да... И жена му накрая вижда какво казва. Тогава жена му каза: още ли държиш на своята непорочност? Похули Бога и умри. А той каза: ти говориш като безумна жена. Какво? Доброто ли ще приемаме от Бога само? А злото да не приемаме? Във всичко това Йов не съгреши с устните си към Бога. После Бог започва да възстановява здравето му, Бог започва да възстановява богатството му и после благословението, което имаше попреди, Бог го дава в пъти повече и Господ отново го благославя с най-красивите деца, благославя го с много, много добитък, с много слуги и накрая той умира в чистита старост, сит и благословен от Господа. Но той не съгреши на Бог. Продължи да му бъде верен. И тук въпросът е следният. В кого се вслушваш? Дали е жена? Дали е приятел? Хората, които те заобикалят? Ако те имат за цел да те отделят от Господа, ако те имат за цел да те отдръпнат от църквата, от твоите брати и сестри, да знаеш, че те не ти мислят доброто. Защо? Ами защото когато те отделят от Бога, разбира се, че идва смърт. Отделените от Бога нямат живот в себе си. Те са вече осъдени. И когато някой е далеч от църквата и няма общение с братя и сестри и не е в Божието присъствие, а Библията казва да не спирате да имате общение и винаги да се събирате и да възвестявате смъртта на Господа. И ние не сме тук просто някаква шепа хора, които са събрани просто е така, защото, видиш ли, ние нямаме друга работа, какво да правим и си мислим, че правим нещо. Напротив, ние тук идваме с ясната цел, с ясното съзнание, че заставаме пред Бога, пред Царя на Царете, идваме в присъствието на Господа, за да слушаме Неговото Слово, което идва от вечността, което може да промени живота ти. Амин. Глас номер 4. Това е, може би, най-пагубният глас. Гласът на хората. Гласът на хората. Понякога те са прави, но в много случаи бъркат. В кого се слушваш и чии думи внимаваш? И на кого ставаш роб? И въпросът ми е: роб ли си на нечие мнение за тебе? Роб ли си на нечие мислене към тебе? В момента, в който някой от нас или
онези, които казват, какво ще кажат хората? Чакай да не се обличам добре, за да не би хората да кажат. Чакай да не правя това, да не би хората да кажат. Чакай, хората могат да си мислят за вас каквото си искат. Ние не можем да спрем хората какво да си мислят за нас. Ние не можем да спрем хората какво да говорят за нас. Всеки е свободен да си мисли каквото си иска и всеки е свободен да си говори каквото си иска. Но в момента, в който ние тръгнеме да ставаме роби на тяхното мислене, на тяхното говорене, ние сме погубени. Не бива да оставяме хорското мнение и хората да дават оценка за нас. Един мой биш приятел, пастор, ми казва: виж, ти правиш нещо, с което засягаш хората. Пишеш неща, които засягат хората. И пасторите нямат добро мнение за тебе. Аз му казах: виж, аз вярвам, че това, което съм писал от Бог, е обосновано върху писанието. И тяното мислене мен не ме интересува. Ако Бог е заложил това в сърцето ми, аз съм го написал. И някой се е засегнал, се е почувствал изобличен от това, което съм писал, проблемът е техен. Но не бива да клеветиме. В момента, в който някой влезе в ролевата на клеветник и започва да клевети хората, тогава влиза в ролята на Сатана автоматично. Ама не, трябва да те интересува мнението на хората. Не ме интересува, ти не ме чу. Ама трябва... Не ме интересува тяхното мнение, тяхната оценка за мене. Аз не искам да позволявам на някой да дава оценка за мен. Ако има някой, който трябва да даде оценка за мен, то това е Бог. Колко от хората са съгласни? Хайде, говорете ми. Колко от хората са съгласни? Бог е този, който трябва да дава оценка за теб. И ние трябва да се виждаме през очите на Бог. И ние трябва да се вглеждаме в писанията, а не хората какво казвали за мене. Те могат да си казват каквото си искат. Те могат да си измислят каквото си искат. Всеки може да си измисли нещо. Защо? Защото много е важен мотивът, с който говорят хората. Хората, които викаха Осана, Осана на Давидовия син, когато Христос виждаше в Йерусалим, чупеха клонки, сваляха дрехите си, поставяха ги на земята, викаха, пееха: Осана, Осана, Осана на Давидовия син, халелуя, възседнал Христос на магаре. Една седмица по-късно същите хора викаха: разпни го! Той не заслужава да живее. Защо? Казва писанието, че фарисеите и садукеите са платили на много хора, са им дали пари, за да викат: разпни го. Колко струва човешкият живот? Някои хора с пари какво ли не правят? Същите хора, които викаха Осана, после викаха: разпни го. И когато ние позволяваме на хорското мислене да вземе влияние в живота ни и ние да се съобразяваме постоянно с тях, няма да си купа дистанционния микрофон, защото ще ми смята, че се правя на някой. Няма да се сложа в риска, защото ще ми смята, че се правя на някой. Знаете ли, не ми пука за кого ме смятат. Единственото, за което ми пука и ме интересува, е, че аз съм изпратен от Бога тук да проповядвам вечното и славно божествено слово, което идва от небесата и променя живота на хората. Това ме интересува. Аз съм изпратен тук да проповядвам Словото Божие. И ме интересува Бог какво казва за мене. Не ме интересува някой какво си мисли за мене. И докато ние продължаваме да ни е грижа този и онзи какво мислят за нас,
Ще страдаме. Ще страдаме. Защото не можем да получим одобрението на всички. Аз като син никога не съм получил одобрението на родителите си. На собствените ми родители. Когато бях на 30, Бог ми говореше и аз отивах да проповядвам по църквата. Отначало не си давах сметка, че един ден ще проповядвам Словото Божие. Честно казвам, Библия не ме интересуваше. Интересуваше ме там да се свиря, да се пее, точка. Пастора, какво проповядва, не ме интересува. Пее се, свиря се, чао. Когато преминах през много трудности и изпитания в живота си, тогава ме беше толкова тегаво и единственото спокойствие намирах, когато четях Божието Слово. Само тогава намирах мир. Не знам, като че ли тогава ми оставаше сатана на мира. Взимам да чета Библията и получавам мир. Спирам да чета и това ми беше постоянен стрес в живота. И аз намирах единственото спокойствие тогава, когато се покланях, тогава, когато се молях, тогава, когато четях Божието Слово. И четях с часове на ден. Имах един период в живота си, в който 4 години не съм бил на работа. 4 години аз се грижих за децата си, а жена ми ходеше на работа и аз ги водех на училище, взимах ги от училище, всяка вечер им четях от Библията, молихме се заедно. Изнемогвахме, разбира се, не ни стигаха парите, но хубавото беше в всичките тези години, че усещах всеки Божий ден Божието присъствие в живота си. Божието присъствие беше осезаемо в живота ми. Винаги съм имал презрение от родители и от други хора, които не ми вярваха. Нямаха такова доверие в мен. Все още има много хора, които не ме подкрепят, но това не ме разколебава в това, което Господ ме е призовал да правя. Станах на 30 и започнах да проповядвам по църквата. На една църква, на втора църква, на трета църква. И веднъж, когато мисля, че обядвахме вкъщи и казвам на жена ми, скъпа, Бог ми казва, че аз един ден ще проповядвам Словото Божие не само в България. И беше много интерес. Беше някакси невъзможно и не знаех как ще стане точно. Но дойде това време, в което Бог по чуден начин създаде тая църква. Той е този, който основа тая църква. И вярвам, че Господ ще довърши до края онова, което започнало да направи. Божието дело ще продължи независимо кой какво си мисли, кой какво прави или кой какво говори. Разбирате ли? Когато Бог започне да прави нещо, Той го прави. Хорското мислене, хорското мнение ще те държи скован в робство и ако търсиш одобрението на хората. От друга страна обаче Библията ни насърчава да сме пример и светлина, за да се ползваме с добри отзиви от външните според както е писано в 1 Тимотея 3 глава 7 стих, след малко приключвам. При това апостол Павел казва на Тимотей, той, т.е. епископът, презвитерът, а и всичко останали вярващи, трябва да се ползват с добри отзиви от външите, за да не падне в укор и в примката на дявола. Тоест, ние като християни трябва да сме сол и светлина, според както казва Писание. Да се ползваме с добри отзиви. Кой? Този брат, тази сестра. Да, те са добри хора. Добра сестра е, добър брат е. Слава на Господ. Защо? Защото се държим християнски. С любов. И сега, важен е мотивът и последствията,
ако приятелите ти те държат далеч от Бога и църквата, може би трябва да се замислим дали искаш да бъдеш спасен и да живееш в мир и благодат. Когато някой дори ти каже нещо против църква, дали ще е тази, или ще е някоя друга църква, къде бе, на църква ли ще ходиш? Абе, ела тук, бе. Къде бе, на църква ли ще ходиш? Абе, бъде да ходим на ресторант. Къде бе, на църква ли ще ходиш? Ела ми на гост. Къде бе, на църква ли ще ходиш? Абе, ела на парка ще разкарам. Дали ще е тази църква? Или ще е друга църква? Вижте, в нашия цигански менталитет, особено, има една такава черта, която е много коварна и разрушава обществото в християнството. Много лесно се сърдиме. От нищото се обиждаме. Ти не го знаеш, този човек, какво се върти в главата му. И ако има някакъв проблем, той не идва да ти сподели, да каже: пасторе, аз съм обиден от тебе. Ти си направил така, ти си казал така. Не. Или ако някой има някакво желание да прави нещо в църквата, той не идва да ти каже: аз искам да правя това, може ли, не може ли. Не. Сърдят се и до там. Питаш го, звъниш му, той не ти отговаря. Защо? Ето защо ние нямаме държава. Защото много обичаме да се разделяме. Много обичаме да се разделяме. И намираме винаги причини и винаги забележки. И никога не можем да угаждаме на никого. Дори нищо да не си му направил, той е против тебе. И ти не знаеш защо. Но той си е против тебе. Той си знае. Ама не идва и да ти каже. Но въпросът е такъв. Ако твой приятел те дърпа от църквата, или приятелка, и те дърпа от Бог, трябва да се замислиш. Искам ли да бъда спасен? Ще ви кажа защо. Когато в стадото се отделя овцата, козата, телето, бика, което и да е то, най-лесната жертва е онази, която е отделена от стадото. Онези от вас, като гледате, аз много обичам да гледам такива предавания за животните, понякога ми за такава разни клипчета, обичам животните. И виждам как хищника винаги се впуска в онзи, който е най-отзад и е сам. И после, когато отпадне, после се глас номер 5. Гласът на Бога. Умеем ли да разпознаваме гласът на Бога? Това е най-важното, което трябва да разберем тази вечер. Ако има нещо, което искам да запомним, е гласът на Бога. Как да го разпознаем? Защо? Защото единствено гласът на Бога е този, който може да ни заведе на правилното място с правилните хора, да има добри последствия. Гласът на Бога е този, който може да те закара на живот, благословение, и както казва, при потоци води. Чета Битие 3 глава 8 до 13 стих, много набързо. И при вечерният ветрец чу гласа на Господа Бога, който ходеше в градината и чеведа. И се скрива от лицето на Господа Бога между градинските дървета, но Господ Бог повика човека и му каза: къде си? Бог не ти търси. Няма значение какво си гафил, няма значение какво си стол, няма значение как си попадал, Бог си те търси.
С обичайна любов. Къде си? А той каза, чух гласа ти в градината и се оплаших, защото съм гол. И се скрих. А Господ Бог му рече, кой ти каза, че си гол? Да не би да си ял от дървото, от което ти заповядах да не едеш. И човекът рече, жената, която си ми дал за спътница, тя ме даде от дървото та ял. И Господ Бог рече на жената, какво е това, което ти си сторил? А жената каза, змията ми подмами и ядох. Вижте, когато сгафим, почваме да се оправдаваме. Жена ми ми каза, тя пък ще каже, змията ми каза. Но когато правиме нещо, няма оправдание, защото ние взимаме решение в живота си. Какво да правим? Ако се оставиш на твой приятел да ти влияе до такава степен, че да спреш от църква, проблемът е твой. Ако се оставиш на дявола да ти намира толкова много работа в живота ти, задължения, ангажименти и толкова много неща да свършиш и да не отделяш никакво време за Бог, проблемът е твой. Проблемът си е мой. Разбирате ли? И въпросът е, какво време даваш на Бог? Между другото, на Него не му трябва само нашите дарения, нашите десятъци. На Него му трябва сърцето ти. Сърцето ти. Колко време отделяш за Бог? Молитва? В четене? В общение с брати и сестри? На кого се обаждаш? Кого търсиш? Ние винаги чакаме някой да ни търси. Но не се сещаме, че трябва ние да търсим. Винаги искаме някой нас да ни търси. Но Бог винаги търси децата си и държи сметка дали те са изпълнили за ръката му. И между другото, Бог не остава ненаказани нещата, когато нещо се случи. От друга страна, ето какъв е гласът на Бога. Трета книга на Царете, 19 глава от 1 до 15. И Ахав съобщи на Изавел, колко от хората знаят историята на планината Кармил с пророк Илия. Чели ли сте тази история? Знаете ли за какво става въпрос? Много накратко. И Ахав съобщи на Изавел всичко, което бе сторил Илия и как бе избил с меч всичките пророци. Между другото, той избива там 450 пророка на Ваал, на царицата Изавел. Ваал е езически бог, а тези пророци са се хранили всеки божий ден на царската трапеза и тяхна господарка е била царицата Изавел, жена на цар Ахав в Израел. Отиват на планината Кармил и той казва сега, хайде да видим кой е бог, вашия бог или мой бог. Аз в когото вярвам или вие в когото вярвате и дай да видим какво ще се случи. Добре, как да го направим? Изкопават един окоп, правят един олтар, слагат дърва, слагат жертвата, казват, хайде сега, вие, нали, понеже вярвате в Ваал, да видим Ваал ще даде ли огън от небето. И онзи Бог, който даде огън от небето, той е Бог. Онзи, който не е, значи не е Бог. И те тръгват, порязват се, обикалят, танцуват, пеят, молят се, искат, вале, давай ни огън от небето. И там Илия даже им се подиграе и каза, къде е вашия Бог, да не би да е заспал, какво се случи с вашия Бог, да не би да е отишъл някъде, викайте по-силно, може да е заспал. И накрая, когато цял ден няма отговор от Ваал, Илия казва, хайде, налейте вода, налейте, да, да, още вода. Моля се Илия, пророк Илия, и Господ изпраща огън от небето. Представете ли се огън от небето да видите пред толкова много хора? И този огън каза, че изблиза водата. Изблиза водата. Погълна жертвата. Тогава пророк Илия казва, хванете ми тези пророци. И тръгва да ги коли. 450 пророка ги коли на един ден.
Колко сила ви трябва да колете 450 човека митинга? Представяте ли си каква сила Бог му дава? И какво се случва после? Ахав, царят, съобщи на Изавел всичко, което бе сторил Илия и как бе избил с меч всички пророци. Тогава Изавел прати човек до Илия да каже: вижте колко е безстрашна тази жена. Така да ми направят боговете, да, и повече да прибавят, ако утре около този час не направя със твой живот каквото е било направено със живота на всеки един от тях. Като видя това, Илия стана и побягна, за да спаси живота си, и като дойде в Вирсавее, в Юда, остави слугата си там, а сам той отиде на един ден път в пустинята. Дойде и седна под една хвойна и поиска да умре, казвайки: стига ми, Господи, взими душата ми, защото не съм по-добър от предците си. И като легна и заспа под хвойната, ето ангел се допря до него и му каза: стани яш. И погледна и ето при главата му пита печена на жарава и стомна с вода. Това се случва на Илия в пустинята. Бог му дава храна. И яде и пи, и пак легна. Ангел Господен дойде във втори път да се допря до него и каза: стани и яш, защото пътят е много дълъг за тебе. И той стана и яде и пи, и със силата от това, което яде, вървя 40 дни и 40 нощи до Божията планина Хорев. И там влезе в една пещера, където се засели, и ето Господното слово дойде към него: какво правиш тук, Илия? Отново Бог пита човека, който не е на място си. Илия се изплаши от една жена. Извика огън от небето, изкла 450 пророка и се изплаши от заплахата на една жена. И побягна. И Бог го пита: какво правиш? А той каза: аз съм бил много ревнив за Господа. Вижте, аз съм бил. Той вече се отказа от човека. Аз съм бил много ревним за Господа, Бога на силите, защото израелтяните оставяха завета ти, събориха жертвениците ти и избиха с меч пророците ти. Само аз останах, но и моят живот иска да отнемат. И Господ му каза: излез и застани на планината пред Господа. И ето Господ мина и голям силен вятър цепеше бърдата и сломяваше скалите пред Господа. Но Господ не бе във вятъра, а след вятъра земетръс, но Господ не бе в земетръса, а след земетръса огън, но Господ не бе в огъня. И след огъня, вижте, кротък и тих и тънък, на други преводи го казва, нежен глас. Илия, като го чу, покри лицето си с кожука си, излезе и стана пред входа на пещерата. И ето глас дойде към него: какво правиш тук, Илия? И той каза: аз съм бил много ревнив за Господа. Втори път, Бога на силите, защото израелтяните оставиха завета ти, събориха жертвениците ти и избиха с меч пророците ти. Само аз останах, но и моят живот иска да отнемат. Но Господ му рече: иди, върни се по пътя. По пътя си през пустинята в Дамас. И когато пристигнеш, помажи Азаел за цар над Сирия. Амин. Отново Господ го вкарва в служение. Илия, аз не съм свършил с теб. По-надолу казва: оставил съм се колко? 7000 мъже, които не са преклонили коляно пред Баал. Често пъти ни си мислиме: а, Господи, само аз останах верен, виж колко малко хора, никой не ме следва, какво да правя сега, дай да се скрия някъде. Не, не, не. Стой там, където Бог ти казва. Не бягай. И мене са ме заплашили. Когато дойдеш тук в Лондон, тежко ти горкот. Сериозно? Защо бе? Не. Прави това, което вярваш. Ако Бог ти казва нещо да направиш, направи го. Приключвам. Често пъти ние в живота не чуваме този нежен глас вътре в нас.
Но не му обръщаме внимание. Не дей да го... Абе, това не е правилно, не дей да го правиш. Ще се прави каквото си иска. Откровение на Йоан. 1 глава 12 до 17 стих. Гласът на Бога и сред светилниците един като човешкият син, облечен в дълга дреха и припасан около гърдите с златен пояс. А главата и косата му бяха бели като бяла вълна, като сняг, и очите му като огнен пламък, и нозете му приличаха на лъскава мед, като в пещ пречистена. Забележете, а гласът му беше като глас на много води. И имаше в десницата си 7 звезди, и от устата му излизаше двоостър меч, и лицето му светеше, както свети слънцето от силата си. И когато го видях, паднах при нозете му като мъртъв, а той положи десницата си върху мен и каза: не бой се, аз съм първият и последният. Живият. Бях мъртъв и ето жив съм до вечни векове и имам ключовете на смъртта и на ада. И нека каже всички амен. Глас от много води. На едното място казва един тих и нежен глас. Но когато дойде в славата си, ще дойде като съдия, който държи сметка какво си направил със живота си. Къде си бил? Какво си направил със живота си? Какво си направил? Моля, нека да се изпълни.